Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили, скъпи приятели. Георги Чонов Георгиев пита дали Никита Мазепин изобщо има бъдеще и място в Формула 1, дали го е заслужил предвид представянето му в Формула 2. Отношението към Никита Мазепин наистина е доста отрицателно на фона на всичко това, което виждаме от него на пистата, а и извън пистата. Сега, дали той има място в Формула 1? Да, категорично, защото изискванията на ФИА за получаване на супер лиценз за Формула 1 са такива, че той отговаря на тях. Той завърши пети, което дава, това е границата в Формула 2 през миналия сезон, спечели две победи, има достатъчно натрупани километри и така нататък и така нататък. Така че резултатите му като постижения са окей за получаването на супер лиценз. Сега, поведението му е, разбира се, доста силно коментирано, като крайно арогантно, като действията му са необмислени спрямо неговите съперници, не спазва и написаните правила между пилотите във формулата по отношение на поведението си в тренировките, в самите състезания. Като цяло скоростта му също не е на лице. Сега той смята, че не реализира практически половината от възможностите, които има, че колата е и без друго. Тя е наистина така доста стара, доста по-бавна от останалите. Няма как да се представи по-добре. Но на фона на неговите резултати, това, което виждаме от Мик Шумахер, който е по съвсем друг начин позициониран, възпитан и в крайна сметка отношението и към него е различно. И не само защото е син на Михаел Шумахер. Този контраст става още по-ярък. И честно казано, колкото и пряко да е свързано самото участие вече на Хаас с ресурсите, които идват от бащата на Никита, си мисля, че бъдещето му не е особено сигурно. Независимо, че има двугодишен договор, в крайна сметка миналата година във Формула 2 той беше само на една единствена точка от това да бъде изваден от едно състезание за ли натрупани негативни пунктове от поведението му на пистата. Сега във Формула 1 не може да е толкова агресивен и изобщо да прави подобни неща, но самата комуникация с отбора е грозна. Просто нещата не стоят изобщо добре при представянето на Никита Мазепин до момента в Формула 1. Какво ще стане в бъдеще, наистина е трудно да се каже, но окей, да, той има своето място в спорта, служил го е по един, по друг, по трети начин, отговаря на правилата. За сега представянето му не е добро. Той обяснява, че и във Формула 2 е било така. Първата година не особено добре, втората година с друг отбор. Всичко се е променило. Дали и във формулата ще стане така, с друг отбор, разбира се, не говорим. Поне за сега и ще видим какво ще ни донесе бъдещето. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.